Какво е да имаш тинейджър ли? Тате! Все същата работа. Нормално, спокойно дете, нищо се е променило. Деца, няма разлика, дали тинейджър, дали не. Да, много по-самостоятелен е. Крис, влез да се изкъпиш. Оф, пак ли? Какво? Как така пак ли? Отивай да се къпиш веднага. Няма нужда да ти казвам. И къде тръгна без чехли? Слушай си чехлите, колко пъти я повтарям. Оф, хайде. Крис, какво направи? Да, так му влизам да се къпя. Как така влиза да се къпиш? От един час си в банята, влизал сега да се къпиш. Да, аз... Къпя си, слагам си шампуан. Оле, мале, да ми оставиш вода. Ама... Какво е? Да, сега ако ще изляза. Крис, ама ти още не си тръгнал на училище? Тата, аз тръгвам чак за 11:30. Ама сега е 1:10. Да. А чой само се нагласила на раницата. Остана сега и раницата с нагласа. Служи си чехлите, 1000 пъти ти казах. Оф, хайде. Мале, ни чехли само, че слагаш. Нали ти казвам, тинейджъра вече, да, всичко само се справя. Не е като преди. Не е като преди. Знаеш, трябва да затварям, че ми скочи една работа. Да, добре. Крис, не